Добро утро! Ще правя кафе на баща ми. И трябва да направя най-перфектното сърце. На мама без сърце. Значи, виж сега, майка ми пие кафе без мляко. И без захар. Как да ти направя сърце? Добро утро! Не. Нищо не стана. Не е вкусно. Какво да нарисувам? Мен да са стресни, да са разсъни рано сутринта. Или по-добре аз да отида. Кажи някакво животно да го нарисувам. Мече. Ушенца много. Не, кученци. Или... Не е прасе. Не е прасе. Еми... Муцунката на кученци прилича. Какво трябваше да бъде? Какво е?